вярваше, че Исус Христос е Синът на живия Бог. Вярваше, че Бог Отец го изпрати на света, за да изкупи от греховете си. Приемаше го за твой Господ, Бог и Спасител. Изповядваше греховете си пред Бога. Обещаваше, че ще му служиш с живота и с имота. Тогава те прощавам в името на Отца, Сина и Святия Дух. Вярваше, че Господ Исус е Синът на живия Бог. Вярваше, че Бог Отец го изпрати на света, за да ни изкупи от греховете ни. Приемаше го за твой Господ, Бог и Спасител. Изповядваше греховете си пред Бога. Обещаваше, че ще му служиш с живота и с имота през всичките дни на твоя живот. Тогава те прощаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух във века. Vine a adorarte, vine a postrarme, vine a decir que eres mi Dios. Solo tú eres grande, solo tú eres digno, eres asombroso para mí. Senhor, preciso do teu olhar, ouvir as batidas do teu coração, me esconder nos teus braços, ó Pai. E toda minha alma deseja te ir junto com os anjos, cantarei, tu és santo, tu és exaltado, aleluia. Братя и сестри, днес има две дечица от това да се предадава на Бога, да се представят пред Господа. Поред както сме приели, че децата му принадлежат на Бога. Сключваме завет с Господа. Ще искаме Господ да ги закрие през всичките дни на живота ни. Да ги благославя, да ги пази, да се грижи за тях. Това е от Божия страна. А от страна на родителите трябва да се ангажират да ги възпитават в Господните пътища.
на Божието Слово, други богове да не познават децата, да не бъдат представени пред други богове, а само пред Господ. Това си мисля, да се грижите да бъдат възпитавани в Божите пътища. Да давате всичко от себе си. Да, ние се явяваме като Божи представители и заставаме между човека и между вас. Можем да вземем първо дете, кое ще завещи. Едно първо. Ще помоля да се справим, да протегнем децата. Святи Боже, ние ти благодарим, че ти се грижиш както и за нас, така и за децата ни. И че даваш едно ново поколение в този молитвен дом. Благодарим ти за тези деца, които днес имаме възможност да представим пред тебе. Благодарим ти за огромната любов, с която си ги закрилял и ще продължаваш да ги закриляш. Днес викаме небето за свидетел. Господи, тук сме като Твои представители. Ти си чул, Господи, обещанието на родителите. Те се обещаха, че ще дадат всичко от себе си, Господи, за да възпитават тези деца в Господните пътища. О, Господи, святи Божи на силите, молим Те за тези деца, Боже, в Твоето свято и велико име, Господи. Днес Те молим Ти да ги закриляш през всичките дни на живота им. Умоляваме Те, Господи, тези деца, докато играят, да ги пазиш, Господи, от зли човеци, да ги пазиш от животни, да ги пазиш от всяка тъмна и зла сила, Господи, да растат праведни и святи, Боже, в Твоите свети пътища, се знаеме в Господа, изпълнени със Светия Ти Дух. О, Господи, ангелът Господен да бъде предна, задна, странична стража през всичките дни на техния живот, Господи. Може, когато достигнат на възраст, да ходят на училище, развили техния интелект чрез Духа Ти, Господи, за да се отличават от децата, които нямат Тебе, Боже мой. Нека да се учат чрез Твоето свято Слово, когато дойдат, Господи, на възраст, да се оженят, да се омъжат. О, Господи, промисли им в Господа да бъде всичко. Татко небесен, да достигнат чада, внуци, правнуци в Господа. Ако има живот на земята, Господи, умолявам Те да достигнат до дълбока старост в Господа, във всичко да признават Тебе, Господи. Боже, когато един ден застанат пред небесните порти, да чуят Твоя глас. Рабе верни, влез в радостта на своя Господ. Днес, Господи, в Твоя дом предаваме тези деца пред Тебе, Господи. Посвещаваме ги на Тебе за през всичките дни на техния живот. И Те молим, Господи, дай сила на родителите да предадат не само децата си напълно на Тебе, но и себе си. Да научат децата си, Господи, на всичко това, което Ти си декларирал на Твоето свято и велико Слово. Благодарим Ти, Господи. Амин, Боже праведни. Амин. Амин.